Едно от най-важните мероприятия в лозарството е защитата на лозите и гроздите от болести и неприятели. Здравейте! Това видео ще ви покажа новата схема за пръскане на лозя, която ще е използвам през 2024 година. Когато използваме правилните препарати в точния момент, ние опазваме лозите от болести и неприятели, защото превенцията е най-добрата защита. Един път заразили лозите и гроздито, болестите се лекуват много трудно и те могат да унищожат цялата реколта от грозде. Затова гледайте видеото внимателно. Първо пръскане на лозите обикновено се прави през месец май. Причината за това е, че при повишаване на температурите в комбинация с влагата от дъждовете или сутришната руса, спорите на гъбите, които зимуват в почвата се активират и те нападат младите растения. Първото пръскане по календар се извършва в началото на месец май, но при наличие на условия за заразяване на лозите се прави още през месец април, при дължина на леторастите между 10 и 15 см. На този ранен етап, освен условия за развитието на мана и на брашни мана, съществува риск от развитието на ескориоза. И появата на първите ни приятели в лозито, това са акарите. За първо пръскане на лозите аз използвам фунгицида Микал Флаш за обикновенна мана ескориоза. В комбинация с топаз за брашнистата мана. При наличие на лозова краста добавям Данитрон. Той убива акарите, както и тяхните яйца. За второто пръскане на лозито аз използвам същата комбинация от фунгициди: Микал Флаш за обикновената мана и Топас за брашнистата мана. И понеже съм провел една успешна борба с акарите още с първото третиране и по листата не забелязвам никакви нови симптоми от този неприятел, на този етап няма да добавям акарицид. Но е възможна появата на два нови неприятеля, първият от които е лозовата цикада, която се забелязва трудно, но ако ни бъде третирана на време, може да причини доста щити по листата. Втория неприятел това е бръмбара завивач или наречен още бръмбар цигарджия. И ако забележите подобни листа в лозито, подходящ в случая е инсектицида афикар. Следващото от трето пръскане на лозито се прави непосредствено преди цъфтежа на лозите. В този период лозите имат буен растеж и в пъпките им се залага реколтата за следващата година. Високите температури и честите валежи създават условия за развитието на мана и на брашни мана. Затова аз използвам системни препарати за лозя, които освен защитния слой, който образуват по зелените части на лозите, активните им съставки проникват през листата и се принасят възходящо в растенията, като защитават и новия приръст за дълъг период от време. Всички препарати за лозя, които използвам, може да откриете на достъпни цени от сайта, линк за който ще оставя отдолу в описанието на видеото, а с промокод ТАНКОВ, изписан на латиница, получавате и допълнителна отстъпка от 5%. Препаратите, които използвам преди цъфтежа на лозите, са Profiler за обикновенна тамана и вивандо за брашниста тамана. В този период се появява и основният ни приятел за гроздито, това са гроздовите мулци. За тях използвам инсектицида Каратезион, който също доста трудно се отмива от дъждовете и е подходящ за голям брой ни в лозито, като Лозовите цикади и трипси, които са сравнително нов неприятел и се хранят с прашеца по време на цъфтежа на лозите. Четвъртото пръскане се прави непосредствено след приключването на цъфтежа на лозите. След оплождането гроздито започва изключително бързо да нараства и точно в тези дни той изключително чувствително на мана и на брашни мана, В този период и гроздовите молци са най-активни и нанасят най-големи щети. Брашнистата мана може да проникне дори и в сухо време. Тя напада предимно външните части на листата и на гроздито. Затова е важно да покриваме възможно най-голяма повърхност. И ще използвам два фунгицида. Единият с контактно и единият с системно действие. Комулос е изключително бюджетен препарат за брашни стъмана, който има допълнително действие срещу акарите и изкориозата. Ще го комбинирам с системния фунгицид колис, който от своя страна има допълнително действие срещу сивото гниене и точно в този момент е изключително важно защото спорите на гъбата, която заразява гроздито с сиво гниене, се заселва в гроздито именно от калпачетата, които падат след цъфтежа, но част от тях могат да останат във вътрешността на чепката и, и на един по-късен етап, когато гроздито започне да озрява, при подходящите условия спорите могат да се активират и да заразят гроздето отвътре-навън, затова и борбата на по-късен етап е изключително трудна. По-податливи на силото гнивине са белите винини сортове грозде. Други пак, сортове имат повишена устойчивост на тази болест и не се заразяват. Доста от десертните сортове грозде имат повишена чувствителност към тази болест, за това ще направя отделно видео. За обикновената мана отново ще използвам профайлър, а за гроздовите му каратезион. Ако видеята ми са ви интересни и полезни, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Напълно безплатно е и ако включите камбанката, YouTube ще ви уведомява винаги когато качвам ново видео. Петото пръскане обикновено се прави в фенофаза задържане на растежа. Нарича се така, защото за известен период от време зърната на грозито спират да нарастват, защото семките в тях започват да се вдървисяват. Самото грозде е вече доста по-устойчиво на мана, но при прикършването ние може да разнесем спорите на болестите из цялото лозе и от раните, които нанасяме по зелените литурасти, заразяването става много лесно. Наша цел е да запазим листата здрави, за да могат на по-късен етап да образуват достатъчно захари. Тук за обикновената мана ще използвам Melody Compact за брашнистата мана Flint Max и отново ще добавя Cumulus. Шестото пръскане е в фенофаза затваряне на чепката. Отново ще използвам Мелади Компакт за обикновената мана, но този път за брашнистата мана ще използвам Вивандо. Седно пръскане в фенофаза, прошарване и озряване на гроздито е изключително важно, особено през годините, в които есента е дъждовна. Има условия за развитие на болести. Появата на сиво гниение е на един такъв късен етап може много бързо да унищожи голяма част от реколтата ни от грозде. За това ще използвам препарата Еруне в комбинация с Куадрис. Това е схемата от препарати, на която ще се доверя за борба с болестите и неприятелите в лозито през предстоящия сезон. Има и препарати, които вече са забранени или предстои да бъдат забранени. Така че ако имате в къщи такъв препарат, може да ми напишете отдолу в коментарите и аз ще ви отговоря точно в кой период може да го използвате. Това е за сега от мен. До скоро!